И здравейте хора, аз съм Хечмен БГ. Опа, аз съм Вито. Не мълчи, ти си мълчи, аз съм Вито. Ти, Магеса! Свеле, Вито! Ела са биле! Мяу, страх ме. Добре, аз влизам тук. Днес ще играм Skywars. Ти влизай на онуи. Балай си! Направо паднах. Аз също. Добре. Ти на 150. Не. Трябваше на такова. Абе, ти видя ли ма, аз изобщо къде влизам? Да. Ооо! 16 диаманта. What the fuck? Опа. Има ли други чести, бе? Май има. Май тук други. Вътре като чупиш, май има. Аха, има. На подърветата има. По дърветата, да? Да, стък. Цял свет Даймонд броля. Я. Мен. Не, нямам цял свет Diamond. Да, ма ти дали си спалнат там? Ле, нали ти казах? Ние сме на друго място. Дали си спалнат на моето? Не. Виж. Топ. Ревнуваш ли? Ревнувам. Имам крила. Крила? И аз го направя. Не съм. Не знаеш, какво питаш? И аз съм почти цял свет проня. Гледай сега, хора се оказва, защото бъде. Не съм на компютър, съм два пъти по-бърз. Войда! Добре, добре ти. И къде? Аз не знам дали се вижда. Чуваш ли консолата? Чакай да се видим дали си там. Си. What the fuck? What's that? Kill me! Oh, fuck. What the fuck? Дали... Аз те виждам! Да, бе. Аре стига, бе! То е Egg Wars! То е Skywars, де! Как? Еми, вижда ми се. Аз отивам горе. Какво страх ли те? Аз имам вече много неща.
Някъде чест. Сега чакам да се... Колко правиш? Спри. И хора, Върнахме се, да. Майко мила, аз съм пазлив. Да, пазли се. Ама аз имам това. Кое? Не знаеш, че съм ще. Да. Имам много по-яки неща от тебе. Нямаш. Аз повече бато. Уф, къде си, бе? What the fuck? Ила да те прибия. Имам още повече сърца. Как имаш пътса? Ими те изядох енчантната златна ябълка. Айде, ала. Аре бе. Търсенето на Немо. Откъде, бе? Еми, откъде? От баба Тонка. Това ти баба Тонката гони, бе. Ау, майко. Къде отиваш, бе? Къде си искам, бе? Вау. Аре бе, кома стреляш? Ела, бе, пазля. Знам, че си направил този трола. Стой. Благодаря за стелата. Благодаря пак. Ау! Не благодаря. Оф, майко мила. Не съм била хич. Да, защото е на телефон. Аре бе, кой ми се криш, бе? Аз не се крия. Опа! Аре, ми бе. Ко да пухна, бе? Имам още много сърца. И аз. Чао! Факаю! Печеля Skyward Snow. Който загуби, който спечели, му изписва Skyward Snow. Какво? Какво на... Как се спална, бе? Спална са. С нещата си. Вау. Колко ти да му убиваш? Да. Да, ама сега ако те убия пак, значи ще печеля 2 пъти. Стой! Какво да стоя, бе? Ако не ме познаваш. Мутис. Къде си? Най, мама, докопай се. Ма ти къде? И аз паднах. Аре, мама, докопай. О, чакай, къде си ти, бе? Добре, дай още една. Добре, айде. Не, това е първият епизод на Skywars. Това ще бъде всичко за този клип. Да не ви е Не, само 8 минути. И това е една игра. И дано ви е харесало. Не забравяйте да се лайкнете, да се абонирате и да го споделите с приятели. И чао! И това беше хора от мен. Аз бях